И така, от много време насам и заради начина, по който изглеждат дълго популяризираните, фиксирани в текст биографии на политически и културни дейци, и заради университетското недоверие към биографичния метод в литературознанието, и заради представите на структурализма, какво предполага смисленото професионално изследване на художественото произведение, заради невъзможността в рамките на соца да се говори по Фройд, примерно, на известната личност, биографията като жанр, който може да ангажира и напредничевия учен с академично битие, няма особен шанс. У нас няма шанс, иначе тя определено присъства в западноевропейския и американския хуманитарен университетски репертоар от възможни занимания. Да не споменавам, че тук също така не се появява фигурата на биографа-романист, поне бегло подобна на Андре Троян. Има нещо забавно в това, че комунистическата догма за водещата роля на масите в историята и презумпциите на структурализма, който господстващата идеология разпознава като неправилен, се сработват в отричането на необходимостта да се разказват уникални човешки истории, а пък и двете доктрини чудесно се спяват с изконни колективистични нагласи на мястото, поради които изключителната личност тук трудно получава признание и вход към вечността през говоренето за нея, през изучаването на събитийния и психическия състав на живота.